Здравейте, зрители! Аз съм Майкана и това е началото на един нов и по-добър канал. Не знам как точно да ви го обясня, но свършва стария. Нали, приключих стария. Просто не го развих както трябва. Не... Започнах зле, продължих зле и просто не става. Това е. Просто не става. И искам да ви кажа, че на този канал ще има по-хубави игри, ще има по-хубав, нали, по-хубав комп, с по-хубав RAM, с по-хубав процесор и такива глупости. Ще събирам пари. Също аудиото ще ми е много по-чисто, защото не знам дали звуча така или не звуча така, но да. И също ще правя видеото. Практически всичко, което правих на стария ми канал, но ще са много по-хубави видеотата. Имам. Ако искате, кажете на какво снимам. На Loadout, Counter-Strike, Unturned, Minecraft или League of Legends. Едно от всичките. Да. Аз бях Айкана, вие бяхте мои зрители и довиждане.